Are you ready? Здравейте, приятели на YouTube! Аз съм Мистер Дайко и от днес започваме да играем Tomb Raider. Не се учете по това на Питер Мутинио, просто се опитах веднъж да пусна игра, дали да как е. Не съм играл. Нека започваме. Това трябва да го изтрия. Create a new save. Ще играем на Normal. И както си както казах в мен е Летлик. Добре, след си малко ще говорим. That the extraordinary is in what we do, not who we are. I finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. Oh, Leo, shout out. Mali. Cora, bashi tutoni. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something. Какво ли са открили? Мале, това ще нещо страшно. Something that keeps us going. Мале, открили са хора. Something that pushes us. Дай, дай! Браво е! Не! Край! Ох, падна по гръб малко дъска направи. Супер! What the fuck? Костеля, бе! Плувай! Плувай към козлата, плувай! Айде, излезнахме. На сушата сме. Тука съм! Оле, това ма стресна. Кой стана тука, бе? Square Enix present. Лара Крофт, аз съм на... някакво въже. Фу, става е. Crystal Dynamics. Буу. Оле! Просто... Много ми е странно, че само тялото се движи. Боскай, боскай с главата, давай. Боскай с главата, като таран. Браво е. I can't die like this. Got to get down. Как се запали? А. It's gonna hurt. О, не. Yes, о, не. Сега. О, не. Костара. Yes, запалих се. Oh.
Това сигурно боли. Не си представям какво. О, леко дръж се. Уау. Нямаш късмет, приятелю. А това е жена. Ба нямаш късмет тогава. Супер. О, факва. Лол. Лол. Кво трябва да се повери сега? Що се изгора, бе? Вау, колко бързо изгоряха дървата. Лара Крофт. И как минах от тука? Костана! Ага. И чакай само дали мога да си намаля звука. Добре, не мога. Саша, гръмни! Мали! Извинете за това леко прикъсване, но да продължаваме. Ей, дръж се! Али, скачай! О, аз си скрита. Мали! С кого са кляка тук? Аха. Тя сама кляка. Оле, оле, фака, това стрелица. Мали, какво са? Майко! За малко да умра. Казва, че ще им помогне, а колко ще им помогне, никой не знае. Тавана, the roof is on fire. The roof is on fire. Лол. Добре. Много реално, добре. Трябва да намеря път навънка. Ай, пак ли ми изясна факвата, бе? Е, как ще ми надо? Как ще ми бърна това чудо? Какво мисля, как ще мина? What kind of contraption is this? Костана! Що друго мога да... да запаля? Аха! Значи те трябва да ги запалят след запалени. Може би. И трябва... и трябва да се качи на това да може... като го дръпна... това да слезе и да зареви у нея там... долу! Фу. И какво бутнах долу? Тук ако се засиля, дали ще успея да скочи там? Оооо! Оу е!
Те изгаснаха. Разбрах какво трябва да направя, да. Трябваше да дигна това, да може те варели да дойде тук и сега това да го бутне и да се взриве това. Ето така. Да дойдат тук по някакъв начин. И да се взриват, а аз как паднах, жив се става. С твоя торч. Бързо! Камон, бързо, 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 бързо. Рън! Рън! Ноен! Рън! Almost there! Нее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 
Run! Run! Бягай, бързо, бягай, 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 бягай! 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 Оу, е! Остана тук, бе. Умрях. Стана на кьофте. Добре. Ох, само да не има върни някакъв. Добре. Не, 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 бързо, бързо, бегай! Оставай! Скачам, пък какво стане, стане! Светлината! Виждам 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 светлината! Yes! Успях! Успях! Дали успях? Май успях! Майче успях! Успях! I did it! I just did it! I make it! Лол! Ея! Успяхме, дами и господа, успяхме, приятели! Какво стана стана ли беше набучено от едно желязо? А, ето го кораба, къде се е разбил тука. Уоу! Tomb Raider. Много як, много яко започна играта. Фу, сега накъде трябва хода. Е, тука. Да пробваме, тука да видим. Да видим какво ще има. The lifeboat. Where are they? They must have gone inland. Има. Има лодка, значи някои от наши хора са слезнали. Добре, нека да видим къде сте. Okay. Take it slow. Лотва! Ох, такива музики слагат направо... Браво! Извинете много за това прекъсване. Мали! Oh!
Да, излезе за прекъсването му. С шиф не се бягам и се кляка по някакъв начин. В смисъл. What the fuck, какъв то самолет е? Добре. Както кажеш. What the fuck, това му е крилото? Какво трябва да направи там, бе? Айде, Assassin's Creed. Почнах номерата на Assassin's Creed. Бах, ти скока, дете направи тая. Тая се уби. Не спря. Мали! Майко! За малко. Дай! Дай бързо, а така. Да, аз мисля, че това е врата. То май, всъщност е врата, май. Сам's pack. Някаква екипировка. Сам! They must have come this way. И къде е служи тази камера? Куде? Къде си уща камерата и някакви хапчета там, който намери? Ко направи так? Какъв бе те направи? Те направи тук тройно салото. Бах ти жената. А, някакви птички. Птички. И гарги. А, ако са гарги това. Не е студено. Вали дъжд. Тук мога да запалим огън, но няма ми факла. Бая е студено. Гледам как припери. Is anyone listening? Please respond. Никой няма, дами и господа. Никой няма. Какво направи? Ага. Намери някакви пръчки. И сега ще запалим огън. Къде го събра то? Киберти, тази камера, къде отиди, може да разбира отново? Сега, ако изгаси клечката... е свършено с нея. Ей, кога се запали то огън? Е, поне запали. Няма да измръзне. А, някой се обади. Добре. Това е. Тя е насред нищото. Но поне има камера. Но къде изкара тази голяма камера? Поне гледам и записи им. Може нещо да откри. Here's the soon to be world famous archaeologist Lara Croft in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical sun queen, and ancestor of yours truly. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it.
I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Mm-hmm. Lara, you know this stuff better than anyone. Да, знаешь, по-добре от всички. I'm not just saying this to make you feel better. Нека чуем какво казват. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay. Okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? Come on, tackle it! How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet. My reputation... Защо няма да прекъсвам? Просто котката ми малко... Тук се... Мурата налява надясно. I can't just sit here. Нима просто... Я искам да огъня. I've got to find something to eat. О, сега ще ловуваме. Всъщност добре. Времето ни сече за днес, дами господа. Надявам се да ви е харесало. Следващия епизод ще ловуваме за храна. С Етая. Като тук това би трябваше да се възпалило и да умре, но както да е, това е игра. Да, благодаря ви за гледането. Ако ви е харесал клипа, просто цъкнете малко бутончето лайк и се абонирайте за нас. Благодаря ми за гледането. До скоро! Бип! Чигурс. А чао!